Не искам. Няма да нахапиш. Иначе... Здрасти, здрасти. Готов. Капан. Нищо няма. И рак строка имаше един австриец, един турчин, който беше на Дуния. Беше вкарал жив. Много глупо стоеше. Обаче как поднава, няма жив човек. Това камера, бе. Да пробваме новата риба с новата камера сега. Така, видял в телевизията и раз. Китайски водорасли има. Сега сте ги наслагали. Боровинки ще... Приближаваме, за да се видят ръцете на Вишко рибарцева е, майстора. то има зумче. Има зумче от там. Мен зум ми не трябва. Аз съм оператор. Тя после ще ги режем на парченца, а те ще ги пържим. Да. Се носи в предаване, говори. Аз съм само оператор. Следващото парче. Това е рибата, която хванахме на въдица. С едно зрънце царевица. Това се хваща на едно зрънце царевица. Този прекрасен котлет. Ще се ползвали за... Отместете жалката тенджера на Веско. Така, и то веднага се засегна, много се засегна на тенджера. Те няма ли да отбавите? Това перче съм, а? Снимате кулинарно предаване. То точно това. Всяка Шути Бачваров го прави. Майстор. Той обяснява как се прави всичко. Много хубаво, много хубаво. Малко е дълъг. Филе от акула. Не, Веско, от един блатен шаран. Това на едно зрънце царевица да ти похванахме сутринта. Едно зрънце царевица. Гледай какъв Едно късмет. грахче, гледай ки работа само. Когато кажеш на слуха и виж как Грахче, викай, че на грахче сте го правили. утре всички с Вадим грах. грах, да си купат буркани с грах, да ще си ли купуваш, да изкупат на сторко това. Продукцията. Верно, къде ги режи по небърцата, гледай бели. Хубаво. То кеф ми прави да го транжира направо. И тук може от тук да изреже минималки. Свето питали юко за фингърчета. въженци. Пачо. Покажи си лицето и той веднага го фокусира. Ето, моментално фаща. 100% фейс контрол има. Ето. Те искат да му викат тя. Така ми трябва. Поглеждай от време на време насам. Важно. Това не виждам нищо от толкова близко. Говори, разкажи. Трябва за Галя специално трябва да направим нещо. Да, това Веско го надъни с едно жалко харпунче късо и ако имаше удължение, щеше да стане по-добре, ама С хавайско копие. полухавайско. Полухавайско. Много хубаво мириш. Не мирише на мърша, нали? Не. Вескаме с сезамче. Няма блат на миризма въобще. Те ловят риба. Това е за Сиана, бе, ма аз се замеш както с голи ръце. Я резни малко тук. Така, сега да ви кажа... Може да спираш малко сега. Добре, чакай. Не ми омръзва на мен да снимам. Включих сега. Записвам в момента. Сега то разкажи за рибата на Джо. Ето и бат Валю идва с тенджерки и къртево мезе. Кой ще яде къртево? Пастърмичка. Къртева пастърмичка. И е така се лепва в тигана. Така. Перката вижда ли се? Всичко. Абсолютно. Ама това ще се скъси и ще ми го такова. Мисля, че
Малко ми го скъси ми тръжки. Не на мен, то засяга. Чакай. Остави ли ще паднат докато ги таковаш? Докато транжирам. Да. Така. Може ли ти така, аз си мисля да те помоля за едно камъче или нещо да си подпра поклона. Първо, понеже ножа е много глъзгав от лигата. Откъде го почна? От гръбначето. Бавничко. Така, не е нужно много да се старайте, защото остатъците с откуска ще влезат в суп. Курбанчето. Така че... Как? Това е мъжки шеран. За разлика от женската... Разтвори да видим месцето вътре. Това е съвсем различно. Така. Филетирате Да, много хубаво се фаща. да върви. Страхотно филетиране. Филетиране. Виж къде цяло колко хубаво става, Разбира му Данчо и филетира. по гръбначето. От тук се дупче. Така. За да се освободи. И освобождаваме. Него Блажев, давай два котлани да почваме. Чакай сега, че се... Ще го дадем, имам задачка. Ето личи си по цвета на месото. Чакай да снимем Ако не отблизко. се знае, ще прилича на тун. Червено месо. Съвсем спокойно може да изложим, че е туна. Може да се изложи, разбира се. Така. Въпроси за Иван Звезда. По коста. Фрингията се движи по коста. Върви. Така. Много червен, бе. Ванко, дай ми Това е огънче. мъжки шарам, Веско. Моя е бял, бе. Няма нищо общо с твоята... Ма и той е такова. червен. Бе, червен е твоя, нищо не го слушам. Това менте ще го издем. Спира се тук. Ленко, бе. Това е материала за чорбата. Веско, не ми давай къл. добре. Беше дошъл да режеш тук. Ти си касапина. Връщаме от тази. И по същия начин, трябва три пъти тук. Гладиш обаче е подир люспата, ай така. Не е срещу люспата. И се започва. А пък режеш срещу люспата. Да. Така. Тук ще отрежем. Ето това. За да се освободи. Една пържова се отрежа. След това трябва да я хванеш между прешлените. Това да видиш на цяла риба колко красиво изглежда. Много важно как се транжира рибата. Естествено. Който му разбира, транжира. Така. И започва. Така. Йоко, нали каза, мъжки. Дича, се зависи от терана. Ако е див теран, Червено. му става червеника. Това е даже много червен. Не е шаран. Не е шаран, това е туна. Снимаш ли? Кръстовска между шаран и Защото беше туна. мъртъв от няколко дни с плут, се измириса. Дами и господа, хванах риба цаца! Как пъртама! Айди на дюнерите. Теди бягай да хапнеш риба. Нали играем на такава игра? Не е хубаво, тежка е. Се изсипиш тук, ще стане нещо. Гледайте, кунилярното шоу! Докато ача Спири! Мишката Спири! Той Сашо биолога, Сашо дай котлана да пържи. Ще го дам, бе. Ще го донеса. Малко се забавих, усещам. Не се забавя. Забавих темпото.
Точно на време, колкото и предното. Аз го гледам на... Данчо, цялата работа е 4 минути и 57 секунди. Така, тук не се бара. Всичкото, каквото останало, останало. Снимката как я правиш? С штракането? Снимаш на снимка. Снимай. Ами штраках, ама той ни прави хубави снимки. И... Сега, ако остана някаква люспичка, се почиства. Това нещо си взима за чорба. Вече не снимаш ли, Сашо? Ще го вече, сега толкова. Стреля, ако не стане. Сега снимам вече. Така. Я дръпни още малко взима. Взима от тук. Като някакви балъци сме. Само максимално. Имам сатив, ама... Аз съм професионалист. Бяга като пинг-понг. Аз не знам къде е копчето, нито мога го натисна, нищо. Дай, какво прави, бе? Чакай. Един да го сложим на това. Да го подпрем. Вижда се релефа даже. Стига, бе. Ето и не го вярвам. Записвай, записвай. Записвам го, е. Рано си починаме, не? Снимаш ли? Да. Браво. Температурата, видиш ли? Как ми, като мараня. Видиш? Това от атмосферата. Аз сега кратерите на луната му гледаш. Не максимално. Не, още малко. Това много Това вече като от нас снимам. Не са хиляди.